Здравейте и добре дошли в един от епизодите ми на Майнкрафт. И сега ще ви покажа какви забавления ще можете да си направите на креатив. Ето да ви покажа, например, аз съм си направил нещо като мое малко градче. Тук съм си създал селяните живеят, айрон големи, които да ги пазят, и лагерен огън вечерта да се седат край него и се стопят. В съндъка съм сложил храна, ако не гният, макар че това не е възможно. И това са моите коне, които могат да ги яздят. И едно магаре. И сега да ви покажа. Едно от другите интересни забавления, което може да си направите, и да си направите арена, с която да се биете с, не вие, ама да сбивате мобове и различни създания. Например, сега аз ще направя една битка между скелети и вълци. Вече имаме един с златна броня, един с кожена. Сигурно те ще бъдат най-дълго оцелелите. И този също. Добре, и започваме да създаваме вълците. Сега да ви покажа и другото. Само да преспа, защото вече е нощ. И... забравих да ви кажа за моята охранителна система, която съм изработил. Ако има нападение веднъж, още докато строях селото, тези две къщи не ги бях още построил, изведнъж нахлу цяла армия от зомбита, аз не съм ги създал, от някъде от тук дойдоха, навлязоха и избиха половината от айрон големите ми, и затова съм създал тази охранителна система. Тя стреля стрели и така може при нападение по-лесно да се защитаваме. И сега да покажа другото мое събавление, което аз създадох. И понеже аз съм загледал и други клипчета на такива забавления, ми се стори доста забавно я да си го направя, защото една от главните цели да се сваля Майнкрафт ми беше да си направя скоростно папче. Но не е точно скоростно папче, защото няма забързване, ама сега ще помисля по забравените релси и ще ви покажа новото и подобреното.
скоростно влакче. Другото забавно нещо е, когато се стъмни, яхвате един от конете си и тръгвате на битка с чудовища. Доста е забавно. Ако искате в нещо да си изхъбите времето, може и да създадете нещо като вратата на магазина, някой от магазината, която се отваря като се доближиш. Ако търсете в интернет хора, които показват, всъщност и аз ще покажа точно как се строи такава врата в един от клиповете ми за работа с Redstone. И това са едни от нещата, които имам да ви покажа за забавленията в креатив. Да, също може да си построите и летяща къща, но то по-скоро не е точно забавление. Просто нещо за губене на време. Или да си изхъбите в нещо времето. Да строите. Ето тук има честове и няма как да ми го ограби никой, защото съм сложил огън и преминали се да фаля. Обаче не игра в сървъри, просто така си го построих. И добре, довиждане и до следващият епизод.